Ебола! Коронавирус! Черната чума! Испански грип! Вирусът дебне от всеки ъгъл! Птичи грип! Луда крава! Овчи вирус! Свински грип! Пазете се от клъстерите! О, не! Няколко клъстера са успели да проникнат в сградата. В духа на тематиката днес ще ви запозная с една малко по-различна епидемия. Танцуващата чума! Танцуващата чума се появява през 1518 година във френското градче Страсбург, тогавашната свещена Римска империя. Всичко започнало в един топъл юлски ден, когато госпожа Трофея започва да танцува на улицата. В рамките на месец чудатата епидемия успява да зарази над 400 души, предимно жени, като постепенно се появяват още огнища около реките Рен и Мозел. Предполагам, че Кинсман 2 са взаимствали идеята за танцуващия вирус именно от нея. До тук всичко звучи шантаво и забавно. През първата седмица към госпожа Трофея се присъединяват близо 40 танцори. Заразените не спирали да танцуват до пълно изчерпване на силите си. Не след дълго първият изтощен паднал жертва на коварната зараза. И постепенно все повече заразени умирали от сърдечен удар, инсулт или изтощение. Просто не можели да спрат да танцуват. Дъще! И ти ли си зарази бе, дъще? Моля те, дете мое, спри да танцуваш, дъще! Не мога, мамо! По-силно е от мене! Ще се погубиш, дъще! Да не забравиш да нахраниш овцете и да кажеш на децата, че ги обичам! О, дъще! Не ме напускай, скъпа моя! Обичам те, мамо! Не ме забравяй! Не! Според съвременника Джон Уолър, чумата взема връх, когато започнали да умират по 15 души средно на ден. Вниманието на тамошния магистрат и епископа на Страсбург било привлечено и се стигнало до там лекарите да поставят страдащите в болници. До ден днешен не е известна причината, взела безвъзвратно десетки танцори, които не спирали да танцуват до изтощение. Дали било хранително натравяне, психична масова психоза или нещо сатанинско, или пък съвсем друга причина, не знам, но едно е ясно. До ден днешен танцуващата чума си остава една от най-странните и чудати епидемии. Ако видеото ви се е сторило тъпо, ударете един лайк на канала. Или пък ако не е чак толкова стъпо, ами просто скучно, ударете и камбанката. Тъйде, може и коментар само да напишете. Добре. Останало е, бачи, сигурно може вече.